Ето така се гличва вратата. Просто ви е нужен един капан. И майко мила, къде се намирам? О, не, не. Не, компота от ягоди. Ей, скамас. Няма да ми пускаш така компоти от върху главата. Кво? Май му давахме твърде много енчелада. Къде се озовах? Какво подявате? Оу, шит. Тъпа игра. Защо? Оу, шит. Без да искам. Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Desktop.bg. Използвайте промокод КАМАЗ, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техния сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешният епизод на Hello Neighbor. Това, което ще разгледам в момента с тези смотани дъски, които предизвикаха толкова много спорове в предишният епизод. Както виждате, те са абсолютно гличнати. Просто няма начин, по който ние може реално да преместим самите дъски. Както виждате, гличната и самата врата. Изобщо тук по някакъв начин съм успял да щупя самата врата. Пробвах абсолютно всичко, пробвах абсолютно всички предмети, чрез които мога да се глична вътре евентуално, и почти нищо не даде резултат. Казвам почти, защото има едно специално нещо. Да, именно е в този капан тук сложи край на мъките ни. Та сега ще ви покажа как работи самият глич, чрез който успях да вляза ето тук вътре в тази стаичка. Да, това, което трябва да направим, е да отворим самия капан, да стъпим вътре, като естествено се хванем, след това да спамим Space и евентуално би трябвало да ни освободи вътре от самата стаечка. Така работи самия глич, не винаги става от първия път, понякога са нужни много опити, както сега. Но често пъти накрая просто се гличаме в стаечката, пред която сме се хванали. Окей, втори опит, нека направим и така, штуинг! Ето така се гличва вратата, просто ви е нужен един капан. И майко мила, къде се намирам в момента? Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Какво се случва тук? Тук има тежки штуйни. Това тук, между другото, е легит страшно. Ма някаква тежко бейс и музика, между другото. Чува се нещо там в далечината. Добре, какво става, когато дойда тук? Какво трябва да направя? Оу, шит, нямам никакви предмети. Добре, това изобщо не ми харесва, между другото. Това изобщо не ми харесва, искам вкъщи. Може да се върна вкъщи? О, не мога. Оу, крап, в такъв случай имаме само една възможност да направим и така, що? И се преплеснахме, тежко. Добре, в такъв случай какво правим тук? Имаме тази маза, предполагам това е нещо като паркур, трябва да скочим там среща. Но как? Там се чуе нещо в далечината. Тук всичко е право надоле. Така че, риски твора биски, нека скочим насам. О, да, там определено се чува нещо. Добре, в такъв случай какво трябва да направя наистина? Може би така? Мамка! За кой ли път вече? Тази стая ето там е наистина скамазна. Просто нямаме работа там все още. Предполагам трябва да открием нещо друго. Нещо, което се сещам къде може да бъде. Сега трябва да се сникнем тук много бавно, много полека. Ле, гадино, смотана. Не искам да те виждам. Ти си гадняр, смотан, махай се! Добре, нека вземем този чадър. И сега, вместо да чакаме тази гадина да се махне, аз ви предавам направо да го кличнем. Ето този скамаз. Да, ела смотан някакъв. Сам, още малко. Да, как да кличнем нашия сет 101? Ето така. Просто стоите тук, чакайте го да се агресира, той се агресира и така бавно и накрая казва: ей, ще го чупя с телевизор и скача към вас. Ага, ела насам, what? Най-после успях да изкамазя онази гадина там от среща. Та трябва да отключим тази врата с това катинарче. И въпросният син ключ се намира ето тук малко по-напред с целта. Мамка му! Той капан не го очаквах изобщо. Затваряй се, молец се! Успяхме да го затворим. Ура! Та, сега, ако дойдем е тук, отворим тази врата така, штоинг, скочим тук, направим и така. Какво се случва в момента? Каква е тази картина? Какво е това нещо? Окей, та тук имаме една ключовица, която почти може да вземем, между другото. Не, почти успя. Вземи ключовицата! Та, игра ме нерви. Щом няма да стане така, нека вземем една кутия. Подвалим ето тук, да се сложим под краката, е така, штуинг. И вече може да вземем ключа, нали? Да. Изи! Добре, те вече може да отворим онази въпросната врата, нещо друго можем да направим тук. Това да го пуснем и така. О, what?
Та откъде дойде и ме хвана? What? Наистина не разбрах то кога дойде. Добре, нека просто отворим тази врата и да караме нещата така едно по едно. Да дойдем тук вътре, да затворим тази врата, скамазната, долна гадна. И сега, трябва да разчистим всички тези кутии, гадни, мазни и штоинговици. Окей, даже няма да си игра. Та, какво трябва да направим когато дойдем тук? Когато дойдем тук, трябва да направим така штоинк. И това нещо ни качва до ето тук горе. Ле-ле-ле-ле, тук има някаква тежка скамазия. Виждате ли, това тук е някаква клетка. Това определено тук е някаква клетка с някакви столове, всичко е подпряно. И очевидно не може да излезем от там. Долен гарен скамаз. Мисли си, че може да ме прецака. Да, ама не. О, шит, той отсреща. Не, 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 не. Окей, това беше на косъм. Штоинк. Искам да сляза. Не. Шит, добре. Точно това нещо се отвори. Да, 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 ти ми трябваш. Точно на време дойде. Не! Стой! Всичко в тази игра ми прави на пак защо? Това е толкова изнервещ. О! О! Къде се озовах тук що? What? Моля! Добре, не, не, това не е добре. Всъщност да, вече е добре. Окей, след тази кратка рекламна пауза, отново сме тук с нашата тежка ключовица и ооо, каква е изненада. Това нещо ни чака тук. Добре, нека му дадем малко енчеладас. Нали можем? Можем ли? О! Вървим назад? Това е интересно, добре, добре. Това ми харесва. Нека скачим до скамазното място, което всъщност беше тази най-горната станция пред стълбата, където трябва да направим нашето ня. Всъщност, как местим самата ръчка? Аха, ясно. Само не ми казвай, че това нещо е глишното в момента. Не! What? Какво се случи? Май му давахме твърде много енчелада. Бай-бай, свят! Бай-бай, гличева игра. Окей, okay, мисля, че се справи с гличевата игра, като просто за... Не знам си кой път вече рестартирах самата игра. О, не. Не отново. Окей, okay, този път успяхме да се справим с това нещо. Това, между другото, среща е някакво училище, нали? Пише нещо там с грамадански букви. Нека слезем и да намерим вагоневицата. Окей, okay, чисто и просто си чакам влаковицата в момента. Та трябва да я спрем ето тук някъде за целта, което ще видим как ще стане. Предвид колко гличаво е самото нещо. Та трябва ми точно ето тук по някакъв начин. Всъщност, да не ми трябва тук. Нека пробваме без влаковица. Дали по някакъв начин ще може да скочим. О, да! Успяхме да скочим на тази тръба. Супер, супер, супер! Точно тук исках да се кача, понеже едно птиченце ми каза, че там отсреща имам една червена врата. Червен ключ. Може и да стане някаква штоинговица. Ще видим дали не ще се случи нещо в момента, но за целта трябва да дойда някъде и... Сетих се къде трябва да дойда. Трябва да спра влака ето тук. Точно ето тук да скоча на него. И оттам горе. Предполагам, това е единственият начин, по който може да направим самата скамазня. Трябва ми и ключа. Спри! Не! Добре, сега ще го гоним. Трябва да спреш тук. Трябва да спреш точно ето тук. Да, ти, да. Ура! Успяхме да се качим отново в вагоновицата. Та... Сега... Може би трябва само да натисна и това тук, така. Окей, изкачваме се нагоре. Изкачваме се нагоре. Тук трябва да се приготвим да спрем. Да, не, не, не! Малко напред! Достатъчно! Сега спри! Моля те! О! Спря! Не може да бъде! О, шит! Сериозно ли спря? Добре! Имаме прогрес! Успяхме да спрем влака по някакъв начин. Добре, сега нека дойдем тук да скачим отново по скамазната стълба.
И да пробваме да се качим на самия покрив на къщата. Голямо качване ще падне този епизод. Само нагоре, надолу, нагоре, надолу. Добре, така какво правим тук в момента? Предполагам ще ни трябва, че дървицата направим така, штоинг. И отед тук така, штоинг. И сме горе на покрива. Горе, горе на покрива. Тежкият покрив. Добре. Та, от тук мога ли скоча директно на съндъка? Предполагам, можем. Нека пробваме. О! Да, да, да! Почти съм там! Шит! Да! Окей, успяхме. Не може да бъде. Та, нека сложим въпросния капан, да кажем. Ето тук така, ще му натиснем. Е, и... О, шит! Йес! Стана! Найс! Ау, what? Къде се набирам? Омага! Аз съм малък човек. Това между другото в момента е адски крипи. Какви са тези очи, които мигат? Това очи ли са? Чува се нещо. Това са тежки плъхни. Ле-ле-ле-ле. О! О! Някакви буркани с лютеница падат тук отгоре. Не, това всъщност не е буркан с лютеница. Това е някаква тежка штонговица, която падна. Та, нека се пробваме да се качим тук нагоре. Ха. Ме някакви радиа, работи и... What? Добре. Падат! Падат някакви тежки штонговици отгоре. О, oh, what? Не, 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 това не ми харесва. Не искам нищо да пада върху мене. Предполагам ще стане штунк! И ще бъдем тежко-тежко скушнати. Та... От... Ето тук, ако може да се качим нагоре. Нагоре! Не може да се качим нагоре, май. Хайде! Всъщност... Това отсреща ми прилича на някаква маса. Може да скочим на нея? Да, успяхме. Добре, тук има някакви консерви, раути. От тук предполагам сме на... Ето тази дъска и така, штоинг. И още ли има очи горе? Продължава да падат някакви неща, някакви тежки буркани. Сега ще има штоинг. Без да ме буташ само. Гадна скамазио. Къде се озова? Какво подявате? Оу, oh, шит, добре. Това тук се щупи. Не е моя вината. Изобщо. Добре. В такъв случай как... Как трябва да се качим нагоре? Предполагам... Трябва по някой от тези кутии? Окей, okay, имам идея. Нека отидем до това радио или каквото и да е то. Спробваме да се качим тук върху неговата дръжка и оттам... Абсурд, да се качим нагоре. Демет! Та това тук отново е някаква тежка, тежка паркуровица. По някакъв начин трябва да стигне там среща при самите бинокли. И работи там. Имам идея, просто ще изчакаме тук да нападат още 15 000 скамази и лютеници и консерви и какво ли още не. И ще може да се качим по тях, предполагам. Пада! Стана тежък штоинг! Ой, ой, падат ти книги. Не, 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 това не ми харесва. Виждали сте някога мишка да пренася чаша? Сега ще видите. Само не падай долу. О! Какво е случи тук, що стана тежък штоинг? Тая дъска чисто и просто падна върху мене и така. Стана тежък штоинг. Та не може да вдигаме консервите, може да вдигаме само чашите. Което е много интересно. Та продължаваме тук нагоре с нашата инквизиция. Тежка, тежка инквизиция. Преплесваме чаши и всичко останало. Добре, тук има някаква тежка дъска. Нека видим дали може да се качим по нея по някакъв начин. О, не, не. Не, компота от ягоди. Ей, скамас! Няма да ми пускаш така компоти върху главата. Добре, та... От тук, предполагам, трябва да се качим върху самата врата и да търсим пътя нагоре. Има някаква тежка карапня. Това е някакъв шлем ли? What? Тук наистина, между другото, вече не знае на къде трябва да ходя. Предполагам, някъде насам. Добре, нека да дойдем ето тук при тези штонговици. Не, не падай долу! Добре, нека прескочим тая кирка тук и искам да видя какво се случва тук малко по-напред. Когато дойдем и така штоинг, тук има някакъв пълен рафт, до който очевидно не може да стигнем. Или поне нещо не може да направим там. Та, тук има ли нещо интересно? Има някаква прашка. Ууу! Можем ли да използваме по какъвто и да е начин? Мисля, че не.
Това е гадно. Просто можеш. Демет. Хм. Та, нещо интересно. Предполагам, ако дойдем тук горе, изкочим и така штоинг. Да, може да дойдем просто ето тук. Та тук долу какво ли има? Ха. Не знаех. В интересна истината не знаех какво трябва да търся в този килер. Предполагам трябва да се качим възможно най-нагоре. Но когато стигам до ето тук, стигам до тази задънена улица. И какво правим от тук насетне? Може би ако влезем тук. Има ли нещо интересно тук? Не, не може да влезем тук. О, не, всъщност можем. Не! Демет! Това е най-гадният паркур, създаван някога от половин час. Се мъча да мина някъде по-нататък от тези дъски и винаги падам долу. И тук постоянно падат някакви буркани, не знам, щонговици от тавана. И вече не може да се мина изобщо. Това е най-гадното нещо ever. Така че ако някой от вас знае как подявалите, може да минем с този паркур и ето го. Штоинг! Как да минем с този паркур тук? Нека напиши коментар. Защото в момента съм в безисходица. Просто някак да се качим над тези дъски. Поне не виждам начин. Може би е имало нещо, което е паднало, не зная. Но, дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на Hello Neighbor. Ако той ви е харесал, плеснете лайк бутона. Също така, не забравяйте да се абонирате, като плеснете subscribe бутона. И с вас ще се видим следващия път за още много скъбази. Чао!